И така, Владимир Иванов е тук при мен, директор, председател на Държавната комисия за стоковите борси и тържищата. Здравейте, господин Иванов. Здравейте, добър ден и на вашите зрители. Да кажем сега защо ви поканихме, защото излезе една бомбастична така информация за много сериозен скок на маслото в цяла Европа, не само за България, на годишна база. Говори се за около 80%, правихме веднъж темата, има някакви обяснения, обаче пък вие твърдите нещо друго, показват го и вашите данни. Има ли такъв осезаем скок? Значи ти 83% не знам откъде ги измислиха, няма такъв скок и всеки случай не е на годишна база. Ако е от Reuters излезе информацията, ами, да кажем. Тя от Reuters, ама някой е превел българин и е написал. В крайна сметка това не е на база 24-та спрямо 23-та. Може да е взета база 2005-та, примерно там може да се получи такова разстояние. Ама това на 2005-та, тук вече не мога да коментирам, че нямам представа как е допусната грешката. При нас на годишна база имаме 15% изменение. Съответно имаме по-малко производство на масло в Европа. Страдат големите консуматори, които са и големите производители. Това са страните Германия, Франция, Дания, Нидерландия, Белгия. Там се консумират огромните количества масло. Там има проблем с захарната индустрия, с производството на сладкиши, свързани с масло и шоколад. На практика по-малкото предлагане доведе до това помръдване на цената и в България. Ние сме много малък производител на масло, макар че има български компании, които произвеждат много висококачествено масло и то е значително по-ниско на цена за сравнение с това, което се афишира. Естествено, създавата се паника, създаде така едни ценови предложения, които са далеч от истината. Наценено е цената на маслото. Тук препоръчвам на хората, търсят промоционални етикети, да избират българско масло на определена компания, няма да казвам името, то е драстично по-ефтино, а е с качества много по-добри, отколкото това, което е на пазара за сравнение с от някои големи производители. Не искам да се впускам точно в противоставяне на марки, но в крайна сметка всяко нещо трябва да има някакъв морал и някаква норма. И след като на пазара имаме налог, който е близо с 50% по-ефтин, и е със същите качествени параметри, би трябвало хората да направят верни изпити. Добре, да гледаме и графиките. Постарах се колегите да ги подготвят. Цени на маслото на едро виждаме 16.08, 3.10, 16.10. Какво ни показват тези числа? Това е основа на последните 10 дни. Ние всеки ден наблюдаваме информацията онлайн. Смисъл такъв, това изменение, така има и среднодневни вариации, които не са показателни за тенденцията. Аз не случайно коментирам процента на годишна база, тъй като има дни, след като стана голямата паника с маслото, имаше само за самия ден имаше около 4-5%. На другия ден имаше вариации, която е минус 2%. Би трябвало да се гледа процеса в цялост, да не се създаде объркване, що се касае до маслото. И като цяло имаме и в млечните едно поскъпване. Дайте да покажем графиката, колеги. Имаме и такава графика, цените на млечните продукти. Ето я. Какво показва тази графика? Значи пак ще коментирам на годишна база. Очевидно, вие сте вадали цифрите от последните 10 дена. Ами те върват и се застъпват ден за ден. Буквално, на годишна база, кажете, то още по-интересно да видим. На годишна база имаме по-високи ценовирани, както каза, за маслото с 15%, при киселото мляко е 10%. Ето при прясното мляко в момента има едно интересно наблюдение, което в същия момент на миналата година говорим за 26% или от нива 1,80 на 2,28. Това пак не е съвсем показателно за някакъв среден ръст, примерно устойчив ръст, но там има обективни причини. По-малко мляко, съответно животновъдния отрасъл е в доста тежко положение. Доходността е доста ниска. Така че едно такова поскъпване е даже и полезно. Но пък при сиренето и кашкавала на годишна база имам отрицателни стойност. Минус 4 при кашкавала, минус 1 при сиренето. Това само говори, че тези продукти са били доста надценени на пазара, особено през годините 2021-2022. Затова и тук е моя апел към всички нас, към потребителите. Нека много добре да гледаме и ценовите равнища на дребно, да отделяме по 15 минутки за ценова информация пазарна и да правим покупки, които да са в тон с добрите търговски практики. В никакъв случай да не угаждаме или да не съпъстваме интереса на един или друг недобросъвестен търговец. Тъй като в момента има, буквално мога да кажа, определен така и надхвърляне на цената на нормалната пазарна цена. Дали от презастраховане, дали от използване на момента, но това не е съвсем коректно.
Благодаря ви много за този разговор и за това, че внесохме яснота с конкретика, с числа, с всички онези данни, които и вие обработвате и пристигат при вас, наблюдавайки пазара. Като цяло масло ще има, сега както пада маслото, така ще се дигне производството на масло. Съответно, такъв цикъл наблюдахме 16-17 година, драма няма. По-малко е маслото, ще има някакви колебания в цената, в никакъв случай няма видими драстични изменения. Благодаря ви още веднъж, Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, слагаме край на днешното издание на Твоя ден. Утре обаче ви очаквам отново точно в 9. Хубав, спокоен и слънчев да е денят ви.